Здравейте, аз съм Капоне и днес продължавам поредицата Minecraft Skybox Survival. Само си убера дървото. Преди да почна да правя тези клип, малко играх Survival. Допълних си, построих си долу къща. Сега мисля да съберам за генератор да се направя. Нали, за зомби генератора. Но ще видя. Ай, ще уберем дървото. Скоро ни мисля, че ще е готово. Опа. Ето, това ми е къщата. Така, тук имам генератор. Направих си генератор, така че щом паднат камъните от тук, понеже щом копая такова кобалсона. Ето от тук, чакай секунда само. Щом копая от тук, те оттам се ползват и падат долу. И така съм си го измислил. Първо малко кобълстон. Щом падне от тук ти е по водата, ето там една дупка. Ето там падат вътре и отиват долу при фермата ми. Ето, падна тук, що едно падна. Единствен начин да го изгубя, освен ако изгоре, но това е някак го предотвъртя. Да съберем още малко. Ще съберем. Ето долу има. И ето. Ето го падна там. Оттам там падат и идват насам. Така, следва тук. Да имам тук ти. Но и половината ще го оставя вътре. За всеки случай. Така. Ще направя един крафтинг тейбъл тук ти горе да имам. Да не слизам през постоянно пред там долу. Сега ти мисля да се го взема от там. Той ще падне през дупата. О, не. Не падна. Аз ще се го взема. Като ни пада, ще се го взема. Тей. Ох, как ще я падна. Тей, сега тук сложим крафтинг тейбъл. Така, сега. Тей. Мисля, така. Мисля, тук горе да се направя. От тук да тръгва монстър. Не. Не така. Ще разложи още малко крепостта. За 40 блока. Мисля, че беше това по 10. Така. Тук. Така. И пак не стигнах да си. Така.
трябва да ми стигне. Само те и така и готово. Това не го знам за какво е, но ще го махна. Охо! Бягай! Ох! Вече разбрах за какво е било това нещо. И да, ще го осадам. Няма да го бараме. Тези дървета още не са пораснали така сега. Ако имаме ли някакви неща, нямаме. Се събираме колостон. Така. Той или пада долу, или заминава генератора. Опа. Така. Сега да видя колко сте на клипа. Добре, още записваме. Ще преминаваме 4 минути. Айде. Долу генератор, който не се напълни. Така. Пълним. Пари се постоянно отива някакъв камък долу. Още малко да щупя кирката. Е, сега. Не, сега. Да. Така, имаме ли за санатка? Нямаме, това тим се берем дойде. 28, колко ли станат? Охо, 39 станах. Сега. Щом го раздължих нататък, ще раздължа малко насам. То няма да е малко ди. Ехе, голяма работа става. Две и още на три. Колко основно не знам дали ще ми стигне, но ще изкупая друг. Не, няма да стигне. Още три. Две, едно. Свърши. Сега. Така. Мисля, че клипа вече на привършване. 8 минути. Така. Еми, какво да... Това беше клипа. Беше досадно. Имах две нови неща. Иначе клипа си беше досадна работа. Тук нямаше нищо интересно. Ще се видим пак, след като направят другия клип, който ще строя Monster Spawner. Довиждане.